И здравейте хора, и днес ще ви покажа 3 полезни факта, които не знаете. Първият факт е, че Dynamite има на шапката стрела от патрони. Вторият факт е, че виждате ли това шише на Макс? Тя сигурно го е фърлила. Не, ето го зад гърба е. Тя го скрива. Но не е това. Вижте на Аш си играе с него. А Макс много е фърлила и го ударила по главата. Той го измете и го сложил в кофата. И последният факт е, че Емс има снимка на Поко. Ето, по старото време, видяхте ли го? Ето. Тя е влюбена в Поко. И последен факт е, че ако не знаете, Колет буквално обича Едгар. И това беше от мен. Чао!